Вие също нарекохте оставката победа. Нали така, оставката на кабинета. Чия беше тази победа? Естествено, че на българските граждани. Те са тези, които направиха нещо, което е нечувано за съвременната ни история. Такова явление в такива мащаби протестиращи хора, не само в София, както обичайно се е случвало досега, но и във всички по-големи градове на страната, действително е енергия, която не бива да се губи. Хората за пръв път, може би, под угрозата на очакващата ни зима, влизането ни в еврозоната, липсата на адекватен бюджет, в който основно се раздаваха пари. За мен това беше основната причина, или поне такива бяха исканията на протестиращите извън София. Където не бяха ръководени и организирани от, както се изрази Божидар Божанов, от Продължаваме промяната, Демократична България, където се организираха сами хората, това бяха техните искания. Следствие на техния гняв, справедлив абсолютно, падна и правителството. Тоест, вие казвате, че провинцията извън София, айде така да кажем, защото тази дума не е хубава, по страната, това са били и вашите или главно вашите хора. Това ли казвате? Не. В никакъв случай не бих могла да кажа за протестиращите, че са наши или на нечии други. Това са български граждани и всеки беше излязъл на протест по конкретен повод. Едни протестираха действително срещу бюджета, други протестираха срещу еврозоната, но това е тема свързана с бюджета. Защото еврозоната и липсата на бюджет или на балансиран бюджет, ефектите ще ги усетим всички ние. Всъщност това е проблема. Не очаквах други отговори. Разбира се, чувам и от представителя на ГЕРБ, и от представителя на ППДБ, че никой от тях не е виновен за това. Добрев каза, ние не носим вече отговорност. Колегата Божанов каза за еврозоната, не отговарят по-скоро резултат от техните усилия еврозоната. Но кой ще отговаря за ефектите от еврозоната, които вече се усещат? Ами регулаторите, нали това се каза или не? Какво мислите? И как отговарят те? Кой ще отговаря за това какво ще се случи утре с доходите на всички домакинства? Ние ще се радваме при много липса на редовен кабинет, от при липса на нормален бюджет, ние сме в момента в удължителен. Така че всичките тези причини изведоха хората на улицата, вследствие на което падна правителството. Победата е на българските граждани. Надявам се тази енергия да не се загуби, да се кумулира и прехвърли във висока избирателна активност, защото сам по себе си протеста, макар и завършил с успех, с оставка, ако имаме отново ниска избирателна активност, ще породи отново излизане на улицата, а всъщност главният протест за всеки български гражданин би трябвало да бъде активността по време на избори, да се гласува. Така е. Сега вие обаче продължавате да се опитвате да спрете еврото. Имаме сезиране на Конституционния съд, мисля, че от днес, нали така? Да. Имаме искания от ваша страна за среща с Урсула фон дер Лайен. Това честно ли е, госпожо Рангелова, след като е ясно, на всички е ясно, че България влиза в еврозоната? Господин Василев, така както за един човешки живот винаги има смисъл човек да прави нещо докато е жив, разбира се, че докато имаме възможности и лостове, няма да спрем да доведем тази битка до край. Осъзнаваме, че единствения обозрим щастлив край е възможен само ако Възраждане управлява, защото тогава бихме имали и коража, и волята да отменим, отложим и каквото е възможно дерогираме влизането в еврозоната точно в този момент. Тази битка я водим от 2018 година и сме направили множество актове през 2 подписки за референдуми, знаете, последния през 23-та. Съответно, след отхвърлянето им от Народното събрание сме сезирали Конституционния съд и всичко, което е било по силите ни, заведохме иск в съда в Люксембург в тази връзка за отмяна на влизането ни в еврозоната. За това е и поканата за среща на нашия евродепутат от Възраждане, председател на Европа на суверенните нации Станислав Стоянов, който ще направи лична среща с Урсула и ще запознае с фалшифицираните данни, въз основа на които получихме конвергентен доклад и влязохме в еврозоната. И тя ще каже край и излизат. Ами, аз предполагам, че тя няма да каже така, но това не означава, че ние няма да опитваме, докато успеем да доведем тази битка до край.
Нека тежи на нейната съвест какво ще каже. Ако тя приема за нормално да ни приемат в Европейския съюз с фалшифицирани данни за инфлацията. Еврозоната искате да кажете. Да, в еврозоната, извинявам се, лапсус. Нека лежи на нейната съвест. Госпожо Рангелова, евентуална партия на Румен Радев, ваш съюзник или ваш конкурент? Вижте, когато говорим за партия, е добре, за да знам, да отговоря на въпроса ви дали би ни бил съюзник, да знаем каква е политическата платформа. Този проект е все още само в сферата на медийното говорене. Ако той припознава политиката, която води Възраждане, разбира се, че би бил наш съюзник. Ами ако се окаже така, че заради такъв проект загубите гласове? Волята е на българския избирател. Право на всеки български гражданин е да реши за кого да гласува. Само би ми се искало този път хората да гласуват действително за програми, да се гласува с спомен от миналото. Не можем да правим всеки път едно и също и да очакваме различни резултати. Има ли според вас реалистична възможност, вие сте юрист също, да бъдат променени изборните правила до изборите? Има такава и времева, и парламентарна нагласа, ако се обединим всички около това искане, защото предложенията ни за промяна в изборния кодекс са внесени, тези на Възраждане са внесени в края на 24-та година и миналата година по това време правихме кръгли маси и в парламента и много широка такава с експерти в изборния процес. В голяма степен бяха детайлизирани текстовете, така че всъщност и този законопроект общ мина на първо четене. Хипотетично възможно е да мине и на второ. Ако има политическа воля за това. Вечният въпрос отново стои за съюзник. Виждате ли в този или в бъдещ парламент възможен човек, с когото можете да управлявате или партия, или струя, или течение, или нещо подобно? Все още не сме в предизборна кампания и не са ясни всички играчи на политическия терен, за да ви отговоря честно и реално на този въпрос. Със сигурност никога не бихме управлявали с ГЕРБ и ДПС. В настоящия парламент парламентарно представените партии, които са и от така наречените опозиционни сили, не виждаме такъв съюзник, доколкото действително истината е, че Възраждане е единствената опозиционна партия и това личи по позициите, които във всичките години, откакто сме парламентарно представени, останаха непроменени, за разлика от политиката тип пумпъл, която водят останалите политически партии. Вие виждате, че те са склонни на всякакви, говоря в настоящата легислатура и предходната, склонни са на всякакви компромиси под различни причини и рефрени да се правят сглобки. И точно както пумпала, като го завъртите отгоре, той се върти в началото бързо и силно, но в някакъв момент просто ляга в нечий скут. Не бихме могли да наречем партньори подобни партии, които често изневеряват на принципите си, на политиките, които и сега реферират във вашето студио. Липсата на доверие и национално отговорно поведение не може да ни бъде партньор. Сега, няма как Възраждане да е единствената опозиция, без да си приписваме протестите. Разбира се, правителството падна след протест, свикан по наше искане, така че има различни опозиционни партии. Аз нямам самочувствие да говоря от името на протестиращите, да си ги приписвам, присвоявам. Това е и несериозно. Доколко ние сме единствена опозиционна партия, нека българските граждани да знаят, че само днес 5 пъти Продължаваме промяната Демократична България гласуваха заедно с ГЕРБ. Само днес се случи. По въпроса за Украйна. Няма значение. За Украйна, по който винаги сме гласували. Точно сте искрени, господин Божанов, когато протестирате срещу ГЕРБ и Пеевски или когато управлявате с тях? Кога точно сте искрени? Когато гласуваме по приоритети, по които винаги сме гласували. Значи вечерта протестирате срещу тях, а на другия ден гласувате с тях по приоритети. Аз не мисля, какъв е приоритета? Националният приоритет, заради който днеска 5 пъти гласувахте с ГЕРБ и осигурихте кворума точно за тази точка. Бихте ли обяснили националният приоритет какъв беше? Ратифицирахме едно споразумение. Нещо сравнително дребно. Ратификациите, които минават много бързо. Между другото, за съжаление, всеки път, когато ГЕРБ изпадне в трудна ситуация, излизат колеги от Възраждане и започват да атакуват нас. Заедно с ГЕРБ, българските граждани е добре да го чуят.
ратификация на споразумение, свързано с Какво Украйна. дадохте днес на Украйна? Каква сума пари? Ми кажете вие. Не, вие кажете. Аз съм гласувала против, вие гласувахте за. Хубаво е да кажете на българските граждани, че винаги гласувате с ГЕРБ, когато се гласуват вредни за българите решения. Тогава им осигурявате кворума, а вечерта излизате и организирате протести по площадите. Това е важно да се знае. Нещо за еврозоната искахте да допълните или така ми се чу? Исках единствено да кажа, че ако търсите кой да